Както виждате, днес ще играем PES 2013. Пуснаха днес демото на PES, тъй като принцип съм FIFA фенбой и главно играя FIFA. Реших се пак да ви покажа малко за какво става дума в PES. Деба лага. Тъй като пара ми се щупи, реших да подсъкам малко PES. Не че се щупи, а просто е на... Кажи годин. На ремонт и трябва да ми пратят нов. Това е менюто на PES 13, както виждате, кавърбой е Кристиано Роналдо. И това, което има, не знам дали това е Копа Либертадорес, Мадорес, може да има някакви отбори. Да, има. Фламенго, Интернационал, Фуминезе и Сантос. Освен това, както знаете, тук анонса другите режими, там Алабала, Шампионска лига, Лига Европа, Алабала. Това е изход и тук матч, на матч има 4 отбора, които сега ще играя с един от тях. Както виждате, Германия, Италия, които явно са най-силни в това демо, Португалия и my favorite team, England. Но все пак ще направя така. Ще играя с Италия срещу Англия. Но така ви покажа втория екип. Това са екипите де-факто, които са от Еврото. И да си оправя състава. В смисъл, ще видим за какво става дума. Надявам се да ме чувате добре, тъй като трябва да държа постоянно микрофона до мене, но ще говоря малко по-високо. Така, да проверя. Ео, че гадна схема. Деба, мама му деба. Никаква идея си нямам. Какво правя за това? Дероси защита. Дероси защита. Дероси защита. Ай, fucking with me. Ще направим нещо по-така. Тик-тик. Так. Так. А този тук Маркизио ще го оставим така. Всъщност не знам какво правя. Може по-скоро вече отива към 4-4-2. Но Де Роси ще излезе за Абате. Абате отива на мястото на Маджио. Маджио ще го оставим. Еми, мисля, че така сме добре. Само че няма да играе Касано, а ще играе Ди Натале. Киков! Royal London Stadium Exhibition. Italy vs. England. Това ще бъде интересно. Може би първото нещо, което не ми харесва, е този бурнат геймплей, so to say. Ако ви лаги, не ме интересува, тъй като играя на... Записвам на 1000 и... Опа, фал бе мой! Балдели! Едно, едно! Марио, it's a me Марио, Балдели! Пуснах се на аматьор. Тъй като си нямам понятие от PS, нямам понятие как се играе, пък няма да се изваме сега пред YouTube. Така, Марио Балтели е 0-0. Нещото, което изключително много ме анойва в PS-а са шутовете, другото са реплейовете. И третото е, че когато рефера надуе свирката, всъщност, да, няма никакъв импакт енджън, няма значение. Тъй като сме FIFA Fanboys и Кристиано Маджио. Ето вижте за какъв удар става дума. Задържам се нормално дъто, за да бия що годе добре. Но по някаква странна причина PES-а решава да набуха топката на майната си. Ето затова хейтвам PES, защото не струва. PES, единственият PES, който съм цъкал доста, това е PES 2 и е добре. Лескот е по-бърз от Балтели. Вярвам, че Марио Балтели не е най-бързите хора, но най-бързият човек е Абате. Центриране? Нищо.
Маджио, нищо. Каква глава от Пирло? И фал. Значи, фаловете или по-скоро такалите са другото нещо, което хейтвам в PES, тъй като са много нереални. Вижте каква секира направи, не знам, слайдна се някакси по-бързо, но все пак съм FIFA фенбой и много хора ще ми хейтват. Същото нещо направих с геймплей на FIFA, извинявам се, на PES 2012 и ме хейтваха супер много хора, но няма значение, аз съм си казал, че FIFA-та повече ме кефи, ще играя FIFA, но това го правя просто да добиете главно представа за какво става дума в PES 2013, ако искате ме мютнете и си гледате просто геймплея, кой как се движи и така нататък. Аз си казвам моето мнение и вместо да ми спамят рандом хора коментари, ти много момент тип, ти нямаш идея как се играе PES. Да, нямам идея, защото играя FIFA. Това е, ако толкова ви казах, не ви интересува моето мнение, мютнете си просто коментара ми и си гледайте клипчето. Аз пия малко кола, защото много се разпекавах. А пак и жега. Другото куцо нещо са извеждащите пасове. И по-скоро sort of attacking intelligence, тъй като на предния матч, който играх на PES. Добре, леско по-бързо балтият. The fuck is this, бе, сериозно. И вратарите, забележете, тръгва бързо, изкарва топката извън наказателното поле и след това се връща по възможно най-флегматичния начин в в вратарството поле. А тук прави някаква мумна гешка, докато гледам шибания микрофон. Няма значение. Предполагам, че това видео ще да бъде по-забавно, ако бях скачил калата. Ако имам видеокамера или уебкам, с който да записвам реакции и така нататък. Динатале, Динатале, Балотели, шуто тука! Това беше тази реакция от вратаря? Момент, момент, момент. Вижте, Джо Харт. Фърля се напред, нищо не прави. Корнерите, нещо, което никога не мога да научи, вижте. Не знам това много ли е, но вижте къде отива топка. Явно е много. Топката излезе в тъч. По-лошо ще забори, ако е дуспа в тъч, но няма значение. Все пак, надявам се, добивате що горе представа за какво става дума в PES 2013. Може да направя още някой видео, ако ви харесват добре. Но все пак, PES-а не ми е много, много не густа. Причината за това е самият геймплей и това, което казах. Затова, когато излезе F13, или по-скоро демото на F13, ще направя едно такова видео и за F13. За Натале. Та, понеже обмислям сериозно дали да си взема Call of Duty Black Ops 2, има голяма вероятност канала ми в краят на тази календарна година да премине към FIFA и Assassin's Creed 3 видеота only. Така че ако имате някакви предпочитания какво да гледате на The Violence Channel, ме скузи! The fuck! Ако имате някакви предпочитания, просто ми кажете. Ще гледам да се образя. Сега, така мисля, че трябва да е добре. О, каква перфектна центровка! Абате! И го! Голасо, голасо, голасо! Автоголасо, по-скоро. Ми, какво мога да кажа, освен че компа е толкова момент, че дори реплея не го покакат хората. И в опита си да изчисти топката с простия натика в мрежата. Какво да кажа? PES. Така, продължаваме. Резултата е 2-0.
за сквадра Дзура срещу Англия. Относно лицензираните лицензираните отбори, доколкото знам, цялата УА лига или AKA испанското първенство ще бъде лицензирано. Но за сметка на това от Премьер лиг, двата отбора, които ще бъдат лицензирани, единият със сигурност е Манчестър Юнайтед. Паразити. Другият има вероятност това да бъде Ливърпул. Но тъй като в последните години традицията повелява да се използва PES Edit, тъй като не всички отбори са лицензирани и PES Edit направо ви замества логотата и така нататък с всичко, и мисля, че PES Edit ще е най-логичният вариант за всички, които са надъхани да си играят там PES-а. А пък... Добре, как се фърлиш толкова молно? Ето, Джон Тери, никакъв Defensive Intelligence, оставя Ди Наталия да си вкара сам. Е, за това говоря. Не че нещо, обаче ще ви оставя реплия да видите за какво става дума. Тук брутално тъпия Collision и Джон Тери спира се и след това не може да набере, за да спре Ди Наталия. И вратарите са изключително молни. Вижте. И за напред, за нищо. Опитва да скъси ъгъла, но все пак оставя другият край на вратата отворен. Тъпче! Единственото нещо, от което може би ще ви хареса, е, че ще се опитам да рендърна видеото в Full HD, макар и YouTube да не чете Full HD. Но все пак... Така, извеждаш пас Ди Натале Балотели? Ди Натале? Ди Натале Балотели Маркизио Дефол. Добре. Локът верно не бърз, но абата е по-бърз, демет. Ха! Ха! А как Бафон мина през Киелин? Само това питам. Така, Маркизио. Пас надолу. Ди Натале, Ди Натале. Ръж, ръж, мама ти мръсна. Бих, гол. Още от сега си представям коментарите. Играеш на аматьор, не струваш. Играеш на бегинер, не струваш. Играя, защото... целта не е да се показва FIFA или PES Skills, а просто да се види геймплея, тъй като е демо. А пък и плюс това няма да играя PES VE13, така че не виждам смисъл да играя на по-висока трудност. Това беше от мен Вайланс. Надявам се този PES 2013 rant или hate видео да ви е харесал. И ако PES ви хареса, просто се измете. Ако не... Join the FIFA team, bitches.